Ако се чувстваш по-слаба, по-мека и по-уморена след 40, не бързай да си казваш, че това е просто от възрастта. Истинската причина е много по-важна и тя обяснява защо тялото ти вече не реагира по същия начин. Много жени за жалост си мислят, че проблемът е в дисциплината им. Лъжат се, че трябва просто да ядат по-малко, да си почиват или да правят повече кардио. Но при повечето това е точно обратното на истинския проблем. А то е, че с времето тялото започва да губи нещо, което е ключово за енергията, формата и силата ти. И това е мускулът. Тази дама малко е прекалила, но мисля, че схващаш идеята. Особено около менопаузата, много жени започват постепенно да губят мускулна маса и сила. И тогава не се променя само това, което виждаш в огледалото. Започваш да се чувстваш по-уморена, по-нестабилна, по-уязвима и по-слаба. Сякаш с тялото ти вече не сте в един отбор. Ето къде е капанът. Повечето жени опитват да решат този проблем само с по-малко храна и повече кардио. Но тялото ти не иска просто да е по-малко, то иска да е по-силно. А за да поддържа и възстановява мускулите си, то има нужда и от достатъчно протеин. Без него тялото просто няма с какво да ги изгради. Защото мускулът не е само за външен вид, той помага за силата, движението, стабилността, баланса и начина, по който се чувстваш всеки ден. Добрата новина е, че можеш да обърнеш посоката и е значително по-лесно, отколкото повечето жени го изкарват. Не ти трябва да ставаш фитнес манячка. Трябват ти силови упражнения с ластици или леки тежести, клекове и упражнения със собствено тегло. Така че ако след 40 се чувстваш по-слаба, по-мека и по-уморена, не мисли, че тялото ти се предава. То просто ти дава знак, че е време отново да станеш силна. Напиши думата сила в коментарите и ще ти споделя няколко прости хранителни трика, които ще направят поддържането на мускулите ти по-лесно.